Здравейте, аз съм Николай Гергиев, на 13 години. Днес искам да ви кажа, и за това направих това видео, да изразя мнението си за хората, които никога не се отказват и продължават напред въпреки всичко. Тези хора са просто удивителни. Как се стараят и как, въпреки всичките трудности по пътя им, те продължават напред и постигат своите цели. Те не знаят думите "не мога" и "не е възможно", защото тези думи не съществуват в тяхното съзнание. Нищо не е невъзможно, хора. Само човек трябва да поиска това нещо да го направи. И когато поиска да го направи, той съзнава, че всичко е възможно и че всичко има път и че всичко има своя цел и труд. Живота е един труд и живота е една борба. И затова, хора, забавлявайте се, радвайте се и никога не се отказвайте. Аз лично се възхищавам на тези хора, които никога не се отказват. Затова взимам пример от тях. И винаги ще го правя, защото те имат цел в живота и продължават винаги напред. Никога не се отказват.